стара да кажа. Диверсификацията в по-дългосрочен план, нещо, което питах него на практика, ще повлияе ли върху цените на електроенергията за хората? На първо място диверсификацията, както каза и премиера, ще повлияе върху сигурността. Това е когато имаш избори. Ние сме в процес, първата стъпка с зареждането на тези 43 касети. На пълната диверсификация на ядреното гориво за пети блок ще приключи в рамките на предвидения период, когато се предвижда в рамките на 4 години напълно да бъде заменено руското ядрено гориво с това произведено от Westinghouse. Безспорно, когато има сигурност, предвидимост на всякакви енергийни ресурси, това се отразява и на цената. Тъй като когато имаш избори, възможност да избираш между различни суровини, различни видове енергия, това се отразява и на ценовите сигнали, поради простата причина, че възможността да избираш води до по-добри условия. Ясно ли вече какво ще се случи с това гориво, след като бъде използвано, къде ще се съхранява? Да. Ние работим много интензивно по отношение на нова стратегия, ядрена стратегия за утилизация, съхранение на ядреното гориво. Безспорно това беше една и от темите, която обсъждах във Вашингтон с нашите американски партньори в рамките на междуправителственото споразумение. Не само по отношение на техническа подкрепа и споделяне на техния опит, но и на търсене на възможно най-доброто решение от гледна точка на сигурност и спокойствие на българското общество и най-добрият начин за утилизация на горивото. Това е процес, който предстои. Не искам да има притеснения, тъй като това гориво, което сега се влага в АЕЦ Козлодуй, то дълго време ще бъде използвано, преди да стигнем до момента за необходимостта от неговото безопасно съхранение. Така че в този период ние ще се надявам, че ще бъдем готови с стратегията и с конкретни решения. А в Съединеното с В рамките на посещението си в Съединените американски щати, така да се каже, един от дните ми беше посветен изцяло на ядрената енергетика. И освен с Департамента по енергетика, първата среща, както и посланник Мертен спомена, по изпълнение на управляващия комитет за междуправителственото споразумение, имах среща както и с Westinghouse, така и с Eximbank. Имаме твърдият ангажимент за подкрепа от страна на Eximbank за осигуряване на голяма част от финансирането по отношение на американското оборудване, което ще бъде вложено при изграждането на 7 и 8 блок. И не само за американското, тъй като Eximbank потвърдиха пред мене, че ще финансират и 40% от българското участие при изпълнението на проекта. Колегите от Westinghouse работят също активно. Моята не само надежда и вяра е, че в рамките до месец септември ще подпишем договора за подготовка на предварителния проект с цел в рамките на последното тримесечие на 2025 година да бъде осигурено финансирането, да бъде определена окончателната стойност и времевия период за реализацията на проекта и съответно да бъдем в положение, че може да вземем окончателно инвестиционно решение и съответно да бъде издадено първото разрешение за строеж. Westinghouse казаха, че 17 партньори вече имат готовност. В каква сфера, в каква дейност? Това е наше изискване не само към Westinghouse, но и към южнокорейската фирма Hyundai, която с решение на Народното събрание беше определена за също за изпълнител на проекта по отношение на строителната част. Във всичките ми срещи, които съм имал и с Westinghouse, и с Hyundai, съм държал да има значителен процент за участие на български фирми, юридически лица, физически лица при изпълнение на проекта с един значителен процент, което ще доведе и до съответния ръст на българската икономика и по-висока заетост на българските граждани. В кои дейности? Във всички едни дейности. Вие сами правилно отбелязахте, че те в момента преговорите са на етап меморандум за разбирателство. Когато влезнат в чиста договорна фаза, тогава ще имаме по-голяма яснота. Но нашето твърдо изискване е да има участие на български фирми в всички етапи и всички видови дейности. Абсолютно ли от да стигне другия голям проект за решение на газохранилището в Черно? Работи се много активно и в трети подпроекта по отношение на изграждането на надземната част. Очакваме съвсем скоро време
издаване на разрешение за строеж по отношение на сондирането и съответно свързващия газопровод, като на колегите от Булгартрансгаз все още целта е в рамките на първото полугодие на следващата година проекта да бъде въведен в експлоатация и значително да допринесе за сигурността не само на България, имам предвид ценова сигурност и чисто сигурност на доставките, но и за целия регион. Благодаря ви.